Здравейте хора, аз съм Shadow Rex и нещо видео ще стана Gold Rank в Fortnite. Тук сме с Nick.pro. Абонирайте се и за неговия канал, но първо за моя и дайте лайк на видеото и се абонирайте за канала с камбанката, за да не изпускате следващите видеа. И нека да продължаваме напред с клипа. Ще направим хора да видите видео, където взимаме мити кламата. Аз съм минал май 2 от мисиите. Да, аз съм минал 2. Следващия един месец някъде, може би. Следващия един месец сезона ще свърши и няма как да я вземем. Чакайте го следващи 15 дена, може би. 15-20 дена и ще качим видео как взимаме мити кламата. И ще качим видео как вземаме кламата. Да. Може пък изобщо да не я вземем и да. Ако не я взема, направо не знам. Мити кламата е най-редкият айтем във Fortnite. Сега хора ще стана Gold Rank, защото ще убия всички tryhard хора, защото тук по принцип се казват много tryhard и да. Къде отиваш, бе? Брат, аз още не съм кацнал, бе! Аз умрях. Брат, аз пък нямам оръжие и ме стреляха. Аз имам да взема оръжие. О, тактика от DMR. Така, ако тази игра Рейкса умри, следващата игра скочи на Готспота според мен, Рейкса, не знам дали го знаеш. Не го знам. И така, хора, сега ще умра. Какво? Мале, да носа това да умре, дето му би. Хора, дайте лайк и се абонирайте за канала с камбанката, за да ми се оправи джойстика. Ето тук хора е Господа, това е най-доброто място в Fortnite и... Хора, Лего Ситито ще стане... Мега Ситито ще стане Лего Сити в следващия сезон, до което... И аз ще дам 60 лева за 5000 V-Bucks. Ти ще ми кажеш друг път. Друг път вика. О, брат, хора, дисна, дайте лайк да си оправя джойстика. Къде го намери този с първия? Брат, чувам те. Мале, колко си слаб, обико. Брат, намерих златен спас от чест. Да. Няма, ти ще дойдеш да ми го отхраниш. Ето го. Хора, дайте лайк.
Хора, дайте лайк и се абонирайте. Защото ще ме сънувате. Който не даде лайк и не се абонира за двата канала, ще насънува как вабим. Разбирате ли? И това сън после ще стане реалност. Така че дайте лайк и се абонирайте задължително, ако не искате да сте в нашите... Ако не искате ние да сме във вашите сънища. Аз имам лазерен меч. Асо. Оу! Ела да ми издадеш златен мейвън, ела при мене за да ми дадеш златен мейвън, ела. При мен има златен мейвън от ключ, ела. Ела да ми подариш един хубав подарък. Брат, защо е много оръжие да си го апгрейднеш на златно? Ти трябва 1200 голд. Това е мега тъп. От зелено да го направиш на златно, ти трябва 1175 голд. Ти ли си с 100 мотора? Или каквото и да е там. Сега хора, мютнах се и сега ще откранем на ник златния мейвън. Не дей! Сега хора открадвам и на ник. Забяга! Фък! Ще пусна баунтито. Отивам да коръшкам, за да направя кил. Хора, тук има два отбора са бият. Или не? Ай-яй! Избутах с лазерния меч. Какво? Я са хора някакви прота. Бягай! От хора, камерата ми падна, телефона падна, хора. Тъжно. What? Снайпнаха ма бързо! Дън. Хора, имам златен яри лазерен меч, не трябва да му бил, защото ще вземат God Loot. И мисля, че там беше някъде това. Баунтито. То най-вероятно е било там. Добре, спри тука. Сега хора ще откранем. Чакай малко! Хора, плиз! Искам Keymaster! Брат, искам... Стелята. И брат, искам да ми се пани Keymaster такова. Хора, няма Keymaster аргумент. Те къде са? Там ли? Там. Знам, че е бот. Май ми трябва... О, хора! Значи има шанс за Keymaster. Плиз, ключ! Той да ми даде ключ, то няма смисъл. О, я взех куфърче! Сега с куфърчето ще отида да ке бия. О, дете съм! Фък. Ош. Shockwave. Отиди върху къщата.
Къде са? О, в ти в бота ли биш, бе? Фук! Аз бягам с шокуейвки. Видях ги, ей сега ще ги прибия. Единия там горе се опитват са да нас снайпнат. Ето и там са. Аз стигам да ги бия. И аз имам милиард и то златен. Оу, добре. Виж какво ми се пада от нормален чест. Аз имам синьо такова. Те са избягали някъде. Нямам кил. Аз си без сла. И аз стой там долу, те ако са тука ще ги забутам с лазерния меч. Някой уби... Те кога минаха пък 5 минути. Хора, Ник умря и сега трябва обаче да някак си да му взема ребут картата, преди да ме убият. Сега знаеш ли какво? Обаче аз съм на малко. Той даже не му видя бота! Ко? Чай да пия един свой. Добре. Така, хора. О, фък. Къде е? Бързо, бързо. Добре, къде? О, what? Има човек. Ето! Какво? Хора, умрях. О! Браво! О! Тинка кабумбола! То кабелин даже не те видя. Абе, на малко си, бе! Ама то е някакъв сляп този кабелин. Дали ще вдигна обаче са ранг или ще падне? Ама защо ти имаш да костериш като си на толкова малко, бе? Брат. Така хора, тук буквално и сме само ние двамата. И да. Тук не има още един човек. Още двама. И да. Знам, аз съм касал там и направих 2 кила. Ето сезон не е ли? Сега хора ще откранем и на Ник за оръжието от ключовете. Хора, не успяхме. Хора, продължаваме сами, защото Ник се приключи. И тук като не стигнем до гол, няма видео да свърши. И да.
Така, хора, открихме Лилаво SMG от новото. И да. Хора, видяхме първата си жертва. Така. Дет. По-голям бос, това не съм виждал. Хора, хванахме златна капсула в последната секунда. И да, сега стоим тук и чакаме някой да не ни убие. Да. Така, хора, заради златната капсула, дали имам лаган спа... И сега какво... Ай, се синджито. Само едно слъбче ли рад. Сериозно. Хора, втората жертва. Добре, благодаря ти със слъбчето. Доста добър човек, даде ни слъбче. Ева на пича. Подаряване слъбче, хора, това е нещо. И то доста хубаво нещо. Сега имаме 2 кила. Доста добре. Абе хора, виж на каква голяма зона сме, 12 човека. О, лама. Я ламата за кода убивам. Няма смисъл. Хора, чух някой. Шпаним върху маняка. Какво? Хора! Това беше някакъв хакер. Кой издина ли съм голд? Ставаме голд 35% на 12 място с 2 кила, брат, на 11. Брат, как ме уби, бе? Как ме уби? Бот. Пълен бот. И хора, това ще нещо видео. Останахме голд ранг, както видяхте. И да, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте лайк, абонирайте за канала с камбанката. И от мене, чао! Не до утре, а на 10, където виждате и да.